просиха от курва мине, съзначките му пред стояха пред един супермаркет. Пътулката им беше спряна точно пред хода. И да ме видят с торбата с рога, мене просто не могат да ме хванат със стока за бомба. Аз ти имам принципи, моите хора не предавам и на жена си само изнаверявам. О, те сами да се оправят и аз сам ще се оправя, но не знам кой ме топна, а схемата запада. Да ме направят за сада с част от тъпата си бригада да ме хванат. Доста бързо се навиха, проститутката оставиха и в колата се качиха. Започна да киха, да кашна. Първото си дъдере едно тученке, което пушеше и бързаше да ме хване. Щото никое ченге не можеше мене да ме разпознае. Обаче те в районното имаха снимка с автографа ми. Не въряха и лъжи, кво? Кълняха само на пари, ебати куки. Нямате ли малко срама? Имате чудна марихуана, ми искате килограма. Вашата мама са такива като вас. Никаква аванта и самолете да аве. Шоте тормози, майката кози, че гибът пак иска да се вози. На скорост не е лош, пак да се го намести няма как. И може би когато някога ме хванеш, ще ми го лапнеш, ще ме пуснеш. Със като запалеш и се друснеш, като курва няма да го изпуснеш. Без това на пътя по цял ден, въртиш газа като манекен. Айда да видиш нещо, братон. Кво имам багажника, а кво? Виждаш, триъгълник я пешка, но за тебе май има някаква пречка. Щупне си в носа винаги торбата. Не ставай смешен с тревата, но вече ще ме хване за кура. Ще ти набан да ми кос, защото скура. За 5 лева и си ти. Нещо май се изпоти, мъжа гадна тъпа фуражка. Не сменили вече жутата прашка. Жена ти ходи някъде да се чука. Тук ти ме свираш, стага от тука. Аз отивам да ошибам някоя позната. Пък може и женати. Ебати, май нещо сме познати. Хопере, майка стана много мъчно. Не си мисли, че само аз съм точно. Момчета, което е бе женати, има още много копелета. Обаче, ти можеш да ми го издухаш. Мама ти съска да го духаш. Той влиза в моето гето без да съм го канил. Кой звънил вкъщи сутре преди да съм станал. Кой обича да си купува само женски прашки. Той на всички като него видел пъпи фуражки. Кой влиза в моето гето без да съм го канил. Кой звънил вкъщи сутре преди да съм станал. Кой обича да си купува само женски прашки. Той на всички като него видел пъпи фуражки. Кой? Мадафака, той! Що той ще мада фуражка? Кой? Той! Чинге, кой? Да пак кука влиза вътре в моята батария. Да пак кука ме кара да изпадам в тъпа ситуация. Да пак кука прибира моите приятели до един. Ей, кука търпам шалтера и ти казвам амин. Няма да допусна да се добереш до нас. Ще го пусна на земята и ще пачка този бас за вас. Няма никаква аванта, знай, най-мълнение сме само, че гробата не е рай.